Това са темите с мен Калин Иванов. Здравейте! Депутатът от Демократична България Любен Иванов изиска информация от вътрешния министър по казуса с общинския терен от над 70 декара в село Кошава, случай, който ви показахме в деня на вот. По тези и още теми ще говорим именно с Любен Иванов след малко. Здравейте и благодаря, че сте тук. Здравейте, благодаря за поканата. Добър ден на вашите зрители. Така, преди да започнем същинския разговор, предлагам за тези от вас, които не знаят за какво говорим, да си припомним това, което ви показахме в деня на изборите. Всичко започва на 9 март, когато Росен Костадинов подава заявление в общината, за да закупи това пространство в село Кошава. И след което ми казаха да чакам, след 2-3 месеца ще го актуват, ще го публикуват в общински търгове. Аз чакам 2-3 месеца, нищо не се случва. Питам, разпитвам, никой не казва нищо. Мълчат всичките. Случайно разбрах, че нещо се е случило през това време, 5 август някъде беше, не се сещам точно. Разпитах, отивам в общината, подавах едно питане към кмета, направих запитване към кмета с едно писмо, след което ми казаха, че тези имоти вече не са тяхна собственост. Така, без търк и без много шум, общинският терен става собственост на съпругата и нейната сестра, на екс-кмета на Кошава Николай Янев. Но не всичко свършва до тук. Собственик съм тук на два терена, в бившия стопански двор. На 16-ти отивам в община Видин, тъй като искам да закупя един имот срещу моя терен отпреде. Подавам искане и попитах за въпросния имот, където се намира граница на моите терени. Оттам ми отговориха, че имотът е свободен. Мога да си пусна искане и до 2 август нямам никакъв отговор. На 2 август отивам в общината, пак на същия етаж, и ми се отговаря, че имота не мога да го закупя, тъй като е собственост на частно лице. Целият терен с площ от 75 декара става собственост на Виктория Неофитова и нейната сестра, придобити по давност с помощта на няколко свидетели при нотариус. И забележете, част от свидетелите са съпругата на бившия кмет, баща му, Алексей Петров, който в Кошава сред местните е неизвестен, и бивша служителка на Николай Янев, която пред екипа ни твърди, че не знаела за каква земя става въпрос. Да. Не са ми казали, искат да стана свидетел на някаква земя. Ама нека сам не може да го направи това. Трябва да има някой от общината да му помогне. Епа, ти от общината. Кой според те от общината може? Не знам. Аз. Еми, ти как мислиш, че Николай ще го направи сам? Значи трябва да има хора от общината. Сигурно. Има голем човек там, не мога да няма. Кой е то голем човек? Колко да е голям този човек? Кой има достъп до регистъра? Кметът на Видин не отрича, че в сделката участват негови служители, за което вече е подал сигнал в прокуратурата. Сметам, че земите са откраднати, но не от мене, а от едни други хора, които в момента прокуратурата ги разследва. Колко са? Като брой. Поне това ли? Не по-малко от трима, според мен. Според мен. Грубата сметка показва, че ако тези терени се продадат, собствениците могат да приберат от сделката поне 500 000 лева. Общината трябва да се върне тези имоти. Не е възможно това да се случва в днешно време. Да, крадат всички, но в крайна сметка, нали, говорим да спреме кражбите, нали? Не искаме корупция, нали? Искаме яснота. В последните няколко дни проведохме няколко разговора с Николай Янев. Добре, аз ще ви потърся, няма никакъв проблем. Ще ви потърся в рамки на деня или утре сутринта. И ще ми дам обяснение, няма проблем. Не се крия, нямам никакви притеснения. Малко по-късно обаче Янев спря да си вдига телефона. Избраният номер не отговаря. Следва продължение. The number you dialed does not answer.
Please try again later. Така, господин Иванов, с каква информация разполагате, нека да започнем така, с каква информация разполагате към този момент по казуса и какво всъщност питате министъра? Към този момент по казуса конкретна информация нямам, освен от това, което съм чул от хората от село Кошава и от град Видин. За това, тъй като този въпрос е, така, представлява обществен интерес и аз се възползвах от правото си като народен представител да изискам информация от министъра и очаквам от него да ми даде информация образувано ли е досъдебно производство, повдигани ли са обвинения срещу лица, по какви задачи е работило полицейското разследване по преписката, която е образувана. Тоест, казусът става вече национален, след като вие сте го входили вече, питането, така ли? Да, питането е входено. Искането за информация е входено към министъра. Надявам се, че той ще ми даде необходимата информация и така ще имаме положително развитие на този случай. Очаквате ли конкретна информация, тъй като това, което аз се опитах да разбера, от прокуратурата казват, че не може да ни дадат информация, защото, нали, ще ли сме да повлияем на разследването? Считам, че следва да ми се предостави конкретна информация. Как изобщо очаквате да приключи тази сага? Аз се надявам, че ще има повдигнати обвинения и осъдителни присъди за хората, които са си позволили да, така, отнемат, да присвоят един имот, общински имот. Ще видим. Ще видим какво ще се случи. Нека да говорим за работата ви в парламента. Отскоро сте председател на така наречената временна комисия за дървата. Темата е страшно актуална към момента. Ще успеете ли да решите проблема с недостига на дърва, незаконната сеч и спекулата с цените? Пред комисията предстои много работа. Тази седмица сме насрочили две изслушвания. Едното ще изслушаме жалбоподатели, Националното сдружение на общините, на сдружението на малките населени места. Ще изслушаме представител на Съюза на дървопроизводителите. Ще присъства ресорният заместник-министър. На следващата, в петък, ще изслушаме представителите на РДГ-тата, на държавните предприятия по горите. Следващата седмица вече ще изслушаме и заместник-министъра. До тогава вече трябва да сме получили цялостната информация за извършваните сечи в България на дърва и разпределението на дървения материал, за къде отива, дали е за огрев, дали е за дървопреработване. Надявам се, че ще успеем да видим проблемите и така ще предложим едни добри решения на Народното събрание за предприемане на съответните законодателни мерки. Тоест работата на тази комисия ще бъде да събере всичко, което има като информация и да предложи решение на Народното събрание, да. Решение как да се... Точно така. Ние трябва да видим къде се прекъсва нишката между сечта, която се извършва на дърва, защото дърва се секат, има дърва, но не достигат до хората, които се нуждаят от тях. Около 1,5 милиона български граждани разчитат на отопление чрез дърва, а около 320 хиляди домакинства са заявили, че се нуждаят от подпомагане за отопление. Всъщност, това са проблеми, които българската държава трябва да реши. И то ние да открием проблемите сега и да намерим решения. За съжаление, отоплителният сезон е започнал. Малко късно се сформира тази комисия, но по независещи от нас причини. Но се надявам, че ще открием, още веднъж ще открием проблемите и ще ги решим кардинално, така че и за в бъдеще да не се появяват. Добре. Незаконната сеч, според вас,
има ли пръст в цялата тая криза с дървата? Ми, вероятно има пръст. Не мога да покажа категорично в настоящия момент, но като се запознаем с данните, може би и тя е способства за това. Разбрах. Колко време имате на разположение, за да приключите? 30 дена от възникването на комисията, значи до около 20 декември. До около 20 декември да. Трябва да сте излязли да. С решение. С предложение за решение. С предложение за решение, да. Точно така. Добре. Ще следим какво ще се случи. Сега към политическата ситуация, чакате ли този парламент да произведе пълен мандат, първо да ви питам? Това, което е видно от настоящия парламент и от дискусиите, които се водят и от работата на парламента, е, че първият мандатоносител, ГЕРБ, са неспособни да направят правителство. Това е видно вече не само за политическите партии, но видно и за цялото общество. Ние от Демократична България, заедно с парламентарната група на ПП, продължаваме промяната, имаме готовност да предложим правителство по конкретни теми с втория мандат. Тоест, експертно правителство? Ами, ние ще предложим правителство в малцинството по конкретни теми, по които трябва да работи България спешно, за да получим парите по плана за възстановяване и да помогнем на обществото да излезе от кризите, в които е попаднало, защото обществото влиза от една в друга криза. И се надявам, че ще бъдем подкрепени от политическите партии. Ние предлагаме правителство на двете политически. Ще предложим правителство на двете политически сили със съответната политическа отговорност. Разбрах ви. С кои от формациите имате сходни виждания по тези теми, заради които ще предложите такова правителство? Аз ви посочих, ние ще предложим правителство с Продължаваме промяната, с които имаме общи виждания по голяма част от наболелите проблеми и вече който види, че от другите политически групи, че неговите проблеми, неговите виждания са същите като нашите, нека ни подкрепи. Разбрах. И сега по една доста интересна тема, която мен лично ме озадачи. Само преди около година всички политици ни обясняваха от телевизорите колко е важно да минем на машинно гласуване. Но преди около седмица хартиената бюлетина стана отново модерна. Това не е ли крачка назад и няма ли да се създаде допълнителен хаос на следващите избори? Предложението, което се направи за връщане на хартиената бюлетина, първо е опит на партиите ГЕРБ, ДПС и БСП да си гарантират на служебна победа на предстоящите местни избори. Следва да ви посоча тук, че на предходните местни избори в община Димово имало около 30% недействителни бюлетини, а в община Ружинци 28% недействителни бюлетини, което предвещава вота предварително. Точно тези така изкривявания на политическия процес, на изборния процес, щяха да бъдат отстранени с машинното гласуване на бъдещите местни избори. От друга страна, трябва да ви кажа, че внасянето на изборния кодекс и тази така коренна промяна на изборния кодекс, който поискаха ДПС и ГЕРБ в комисията по правни въпроси на нощното заседание, е всъщност, пак казвам, опит да бъде отклонено общественото внимание от належащите процеси и от невъзможността на ГЕРБ да състави правителство. Кои са належащите процеси, освен това, че не може да... Проблемите, които възникват за сигурността на държавата във връзка с мигрантските потоци, на
липсата на бюджет. Това са войната в Украина. Това са проблеми, които държавата трябва, високата инфлация, да решава спешно. Това беше и следващия ми въпрос в тая насока, защото изглежда, докато траят скандалите и среднощните заседания, всеки ден гледаме в новините за мигрантски натиск, убийства, самоубийства. Какво се случва всъщност? В проблемите, които съществуват в държавата и в обществото, са много големи. Справени сме пред една поредица от кризи, които трябва да имат решение. Решение, което ГЕРБ, ДПС и БСП не желаят към настоящия момент на тези проблеми, защото те преследват своите тясни политически цели, а именно да си гарантират служебна победа на предстоящите местни избори. Само ще ви кажа като пример. Преди може би седмица или 10 дена направих питане до министъра на регионалното развитие какво се случва с водоснабдяването за селата Арчар и Сръцимило. Да, там проблема е доста сериозен. Като единственото нещо, което трябва там да се направи, е да се купи една помпа, която е за да може да с по-голям дебит, за да може да се доставя достатъчно вода за цяла Арчар. Първо, поради изборния кодекс беше отговора на министъра беше отложен. На второ място буди недоумение в мен, че вместо да местната власт да ходи и да търси решаване на този проблем, точно сега, когато един народен представител е задал въпрос и го е направил актуален за обществото и за правителството, местната власт прави изнесени заседания на Общинския съвет някъде. Кметицата на Арчар ходи по селото да каже, че нищо няма да се случи и се обяснява на всички хора как няма решение на този въпрос. Не е възможно при такова отношение на местната власт да се харчат пари за изнесени заседания, да се харчат пари за почивки на общинските съвети, на общинарите в Димово миналата или по-миналата година в Тунис, а всъщност да е необходимо да се купи само една помпа, за да се гарантира водоползването, водоснабдяването на 3000 човека. Неглижирането на хората от местната власт и частично от държавната власт е довела до натрупване на проблеми. Затова тези проблеми спешно трябва да бъдат решавани. Само че от кого? Като никой си няма хабер, като ви слушам. Ами, затова задавам въпроси към министрите, затова съм тук при вас. Обществото трябва да знае, хората трябва да знае и трябва да осъществяват натиск върху местната и централната власт. Първо към местната, защото кметовете трябва да изпълняват волята на хората и да си вършат това, за което са избрани. Да защитават интересите на хората. Ще видим, проблема в Арчара е доста сериозен. Даже ако не се лъжа, преди ден пак имаше сигнали в групите, че отново няма вода и така нататък. Дано имате отговор, в крайна сметка. Добре, липсва ли ви Видин и работата ви тук? Аз не съм отишъл в София да живея и моят седмица е разделена между Видин и София. Общо взето 3 дена и половина съм в София и 3 дена и половина съм в Видин и обикалям сред хората, за да видя техните проблеми, за да видя какво се е променило, какво не се променя настроението. Това, което започнахте като инициатива преди доста време, продължава, въпреки че... Продължава и търся всяка една свободна секунда, използвам за срещи с хора, когато съм във Видин.
Добре, аз ви желая успех. Знам, че ви предстои натоварена седмица, особено сега с тази комисия, която оглавихте, и дано, пак казвам, ще следим какво ще се случи, защото проблема с недостига и спекулацията на дърва, спекулацията на цените на дървата е доста сериозен и удря сериозно по джоба на хората. Благодаря ви. Надявам се, че ще успеем да намерим решение на тези проблеми. И аз се надявам. Депутатът от Демократична България Любен Иванов ни беше на гости. Аз с вас ще се видим отново следващата седмица.